Кубрелия. В Кубрелия, в Кубаните се вика. Аз качвам в имението. В имението ли, бе, човек? Да. Гучи ген, гучи ген, гучи ген. Гучи ген, гучи ген, о, но тук колко хора падат. Няма никой тук, бе, падали са хора. Мале, скачайте всички в имението, мале. Няма да скачат тук на сграда и те никой не пада. О, но в имението четирима. О. Имението, ти си много умен, но аз ще имението скача на един хор. Щяха да ми направят Гучи ген, Гучи ген, Гучи ген. Ще направят, може да Да, да. Бич, аз съм мъртъв, защото се качих на един хор и едно оръжие. Папа, как ти си пада? 30 човека падат, тук краси на покрив пада. Който чупи, той купи този, не така? Още чупих един джам, това май да си го поправим. Бре, бе, дебе, но оръжие ли няма, бе, ма, дебе, игра. Няма тихо, бе, краси, няма тихо, бе, писна ми, бе. Сега ще ме разкосят, гаранти има някой това склад. Към смъртта си, ай. Аз се хума пъй и то ми гъна още с падането, човек. МК има без патрони. Може да е. Кота е раз ги събрал. Кой е буху беше тук и събра патроните? Как ще умрем от зона? Ако някой не убие. Вещате ли, че ще умрем от зона? А? Един патлак. Не, сега ще му набавя тук от това. Тъпи. Да, някак си стрелят тук. Мале! Някоя дойде да ме ресне. Взимат колата и бягат тия. Някоя дойде бързо до мен. Съм далече, брато. Бързо, краси, бързо. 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 Та, помпа, чакам. Бързо, вика, краси, пък те са трепят, ако те ще дойдат да ръчна. Няма ръчна, те бягат. Краси, хел бе, дева. Идвам, де. Къде си? Горе, мама, зра. Да. И аз си, мама. От кво бягат? Взеха колата. Бас. Да. Ма те бягат. Тенкс, бро. Даже не видях от кем убиха. Видях само, че се качват. Те има в колата и някой ма свят на човек. Ама откъде? Значи някакъв друг те убил. Значи не са тия тримата. Това не са те гоши. Един я вървеше назадна обаче. Чупиш! Чувам някакви стъпки от заградата. Не, ще там сигурно. Ба, имате ли патрони земка, бе? Его, казах ти? Бро, аз тихо. Взеха джипарато и изчезнаха. Трима бяха. Повече от един отбор има тази бе. Идем ли към вас? Виж ки шела, ние сме дори. Аз тук като до вас за то. Митко, ти идва към нас, търси кола, брато. А, да, бе, да, на път ще излезе само. Колко си умен. Аз съм сески, ама ми трябва оптика.
Не, не е много вече тази зона. Малко патрони за мъката ест. А, не е далече. Так, така ти изглежда сега. Сега тръгваме да тичаме и... Бе, тук панаха сумати хора, пък не се убиха толкова. Тук е деца масли, има ли хора толкова? Ке я знам, е, врата. Не, тук никой не е бил. What? Тук при мен някой е бил обаче. А, и тук е... What? Някой е бил тук. О, но как ме стресна това, да ти еба статуята, да ти еба. А, де се прави, това се гледа от клипа, как се стряска втората. И то сега се стряска от статуи. И вика търси кола, и ти търси кола. Ха, да бе. Ще търси кола, по-добре да умра от зона. Но ясно. Ясно съм на това. И ти си на това мнение, е? Да, бе. Е, не очила да си взема. Да съм по-готин, когато мирам. Флаш хайдърче. Закато. Зака. Гучи ген, гучи ген, гучи ген. Е, това е. Тук на пътя. То лътва, лътва, видя, че има кола и ае. Кога съм лътва, тук сте лътвали, бе, това е раци. Аз съм с една помпа, пичка, бе. Ара. Сори, мотори, храси. Дай, дай, трябва да се качваме в колата, колкото му е по-възможно най-бързо. Митко, бе, чай да пия един бустер, Митко. Не, мяти са. Аз съм да се спукър от някъде тук. Аналогин пия. Тръгвай, тръгвай. Имаш ли кола ти? Тръгай, Митко, тръгай. Ония, он е път, гледа ли ги бе, с трите коли, човек? О, но, о, но! О, да! Да, клак! А, е долу. Мале, майко ми, ма! Гледа ли ги, уния? О, да! Има хора да не минаваме от тук, вие давайте. Е, добре ти... Друга... Просто нямам думи, брат. Митко, кака да стория, братко? Стория? Ти ме следвам това, че я беше по-късно и нашето убие. А сега си бе търдисват? Не, някакви други си се стрелят, брат. Трябваше да, бе. Митко, пак ли време, че? Иде, брат. Сега ще видим тебе, Краси, дали ще... Какво ще направиш? Я съм с помпа, че? Ако ще си и семки, мемки, какво... Вземи и карка ти лосмицата. Бърз саундчек тук. А, отзад ли е човек? Не! О, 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 да има химоруци, ще на тасторем леш. Краси, аре, аре, напускай. А, погледни го къде отишъл човек. Брато... Да, не мога да сам човек, виж, двамата като мре... Ама... И? Брато, и бе, няма да чакаме да става мизерна помпа. И сега ти сам какво ще направиш? Ще вземеш играта с тази помпа. Ще върна да ги пия. Къде е? Ай, искам, ако видиш поне двама Еваларк. Аз са ги пресрещни човек. Е, и къде са на пътя, бе? Дай, дай. Бъзикам се. Да, от тук ще изкочи на главите с тази кола. Брато, вземи си колата, моля ти се. Знаеш колко пъти има до там? Мале... Колко? По-добре, дай, ескейпи. Да направим митко с тебе, ана. Не, аз чакам аз. Чакай, чакай. Дай, той ще умре от зона. Виж колко зоната е към бил. Та зона ще го бие. Знаеш колко време? 5 минути.
отидем, искам да ги чакам един крест. Къде се, бро? На топто трупа. На топто и моят труп, братва, е там. Вдясно, Демек. Вдясно, вдясно. Ама те са взели кола и са офейкали. Едва ли ще седе тука? Дясно. Е, там пре. Охо, сега са фейкали тя. Има утни ми вземи осмицата. А, да, да, чака. Еги! А, така. Аре! Супа! Аре! Аре, чека! Аре! Аре, чека! Гучи ген, гучи ген. Това ще ги чуя, че ме е пукал майки, че е. Е, сега гледай, гангбанг. Не, бе. Боби, имаш играти нещо.